Здравейте на всички! Намираме се в залата на Coldwell College, тук в Нью Джерси, на Nike баскетболния лагер, заедно с Светлин, който е част от нашата група The Jam Camp. Пет деца до момента дойдоха заедно с мен в Америка, четири от тях за първи път са в Америка и наистина еуфорията е голяма. Светли, ще кажа малко повече какво преживя до момента. Разходихме се в Нью Йорк, а днес е втория ден от първата седмица. Той ще остане цели 5 седмици, целият престой заедно с мен. Другите, останалата част от групата ще си тръгнат след 2 седмици. Още 2 момчета идват след 2 седмици, но за тях ще кажем повече след това. Така че, Светло, здравей и кажи като начало какво преживя цялото пътуване, разходката в Нью Йорк и до момента първите 2 дни. Ами, значи, тренировките са, да започна първо, тренировките, те са уникални, тренираме по 3 пъти на ден, доста са интензивни, тренерския щаб е много добър, аз съм много доволен. Разхождахме се до Нью Йорк, на мене много ми хареса Times Square, също така се разхождахме в Central Park с колела, беше доста хубаво, на мен много ми хареса, видях много неща, които не съм мислил, че ще видя и просто съм много доволен от всичко до сега за тези 2 дни. Да, след това отидохме и в Outlet Mall и поназапазарувахме, той си взе някакви маратонки баскетболни, аз също. Какви са ти очакванията за тези 5 седмици в лагера, какво искаш да подобриш, какви са ти целите? Ами като цяло искам да стана просто по-добър баскетболист, да си подобря баскетболното IQ и съм сигурен, че ще стане с тези треньори. Има много състезания, на които искам да се представя много добре и да направя всичко по силите си да стигна възможно най-нависоко. И Светло, между другото, тренира в София в баскетболния клуб Атлетик и е част от нашите лагери, беше част от The Jam Camp зимата и пролетта и наистина аз виждам доста голям прогрес, много здраво работи и наистина резултатите идват. Така че ще следим изкъсо какво се случва с Светло и с неговото развитие. Едно от ключовите неща, които аз ще се опитам да му помогна тук, една от нашите цели е да го покажем на някои от треньорите тук и не се знаем, може би след една година може да играе в някои от колежите в Америка. Това е едно от нещата, които се опитваме да помогнем на всички, които идват заедно с нас в Америка. Разбира се, това е първата година, която провеждаме такъв тип пътешествия. Така че, Светло, искаш нещо друго да добавиш? Ами, понеже сигурност има хора, които няма да възможността да дойдат на този лагер или изобщо в Америка, нали, на лагер, ви съветвам с Кирил Райков да отидете на лагер в Самоков, който е първите 2 седмици от месец август. Тренировките са по същия план и ще бъде все така интензивно и с добри тренировки. Да, да, наистина невероятна възможност за тези от вас, които нямат шанс да дойдат в Америка. Заповядайте в Самоков от 30 юли до 11 август, 2 седмици, 2 смени на The Jam Camp в нашия лагер. Да, системата, която използваме е доказана. Аз вече 7 година съм тук в Америка всяко лято и малко или много съм научил този тип американски начин на работа, който е в микс с европейския начин на работа и моята философия като кондиционен треньор. В нашите тренировки в Самоков много ще наблягаме на кондиционната подготовка. Може би това ни различава от другите лагери. Ние интензивно тренираме кондиционна подготовка и технически качества. Борба, защита, нападение, индивидуални качества, дрибъл и така нататък. Така че заповядайте в Самоков, както казах, на 30 юли до 11 август. Може да видите повече на нашата Facebook страница или нашия Instagram The Jam Camp или на нашия сайт toosportforlife.com, нашия YouTube канал Кирил Райков. Така че това беше от нас за сега. Пожелаваме успех на Светло. Може да ни следите в бъдещи видеа и публикации и до нови срещи. До нови срещи.